Този пъзъл се нарича още обратен пъзъл. Повечето хора се опитват да премахнат металния прът. Ако просто следвате пътя, в крайна сметка ще се затрудните. Решаването му изисква обратно мислене и логика, което е особено важно за децата. Променете позицията на ръката си и повдигнете металния прът. Спрете въгъла, прекарайте го през горния пръстен, след това през средния ключодържател. Ако следвате само права линия, в крайна сметка ще се затрудните. Използвайте средния пръстен, за да преминете през отвора отдясно. Завъртете средния пръстен на 90 градуса спрямо десния пръстен, повдигнете пръстена и след това го завъртете на 180 градуса около пръта. Това ще премахне успешно металния прът. Много хора не осъзнават, че ключът е да се започне от различна точка, вместо от обичайния подход по права линия. Дръжте U-образния пръстен, завъртате пружината по часовниковата стрелка, след това обратно на часовниковата стрелка. Дори най-малкото движение ще издърпа плавно. Това изисква концентрация и координация. Упражняването на координацията между ръцете и очите и правилното сглобяване на полукръг, въображението и фокусът са от решаващо значение. Сглобете горната част, в противен случай спираловидният модел не може да бъде сглобен. Тази игра помага за развиване на търпението, наблюдателността и креативността на децата, като ги учи да мислят, преди да действат. Този комплект пъзели съдържа уникални модели, всеки от които изисква многократни опити за намиране на уникалното решение. Децата могат да подобрят фината си моторика и да упражняват мозъка си чрез игра. Ръцете са вторият мозък на детето. Колкото повече практикуват, толкова по-силни стават когнитивните му способности и креативност. Този пъзъл е идеален за любопитни деца на възраст 3-1-4 години, стимулирайки въображението, концентрацията и креативността им чрез игра. Това е образователна и забавна играчка, която помага на децата да развият умения за логическо мислене и навици за решаване на проблеми през целия живот.